до 20 часа. Гости, анализи и коментари от вас. Това са част от темите, които ще присъстват в днешното издание на предаването. В един следобед, който е доста променлив като време. Днес е най-дългият ден на годината, нека не забравяме това. Облаци и грамотевици над столицата и най-вече над западната половина на страната и планинските райони. Пазете се от грамотевици. Знаете какво се случи преди няколко дни с двама души. Все пак днес е 20 юни. Какво се е случило на днешния ден през годините, разбираме сега. Започваме с 1819 година. На днешния ден е роден Жак Офенбах, френски композитор, един от основоположниците на оперетата и типичен представител на романтизма в европейската класическа музика. Виртуозен пианист, автор на над 100 оперети, сред които Хубавата Елена, Един младоженец пред вратата, Орфей Фада, оперети поставени и в нашата страна. През 1930 година на днешния ден е подадена молба за патент на реактивния двигател. Това прави англичанинът Франк Уитън. Патентът е издаден през октомври 1932 година. На 12 април е готов първият реактивен самолет на следващата 1933 година. На 20 юни 1939 година в Германия е осъществен първият в света полет на самолет с реактивен двигател. На 15 май през 1941 година в Великобритания е извършен пробен полет на реактивен самолет Глостър Е-28-29. 1944 година на днешния ден е създадено Централното разузнавателно управление. Той е координиращ център на гражданското и военното разузнаване и контрразузнаване в Съединените американски щати. Контролира се от Съвета за национална сигурност. Седалището на ЦРУ е в Ленгли, щата Вирджиния. Организира разузнавателни действия и тайни операции в целия свят. В 1954 година на днешния ден е открит Дунав мост 1. Мостът на дружбата между Русе и Гюргево е проектиран и строен от съветски проектантски строителни организации със съдействието на съветски, български и румънски строители. Дължината му е 2 км и 800 метра, на височина 30 метра над водата на две нива за влакове и автомобили. Средната част с дължина 85 метра може да се повдига и да пропуска големи кораби. 53 години по-късно двете страни, вече като членки на Европейския съюз, започнаха да изграждат втори мост над река Дунав при Видин Калафат, който бе официално открит през 2013 година. 1963 година на днешния ден между държавните глави на Съединените американски щати и Съветския съюз е установена гореща линия. Терминът се употребява за пръв път за пряка телефонна връзка между Белия дом и Кремъл по време на Карибската криза. Горещата линия е съхранена и досега, служейки за предотвратяване на глобални кризи. Известна е също така като червен телефон. 1. Сега нека да видим какви са температурите в столицата и в някои от големите градове на страната.
И така, да продължим с гостите в днешното издание на предаването. Много ми е приятно, че при нас е Валерия Войкова. Добър ден. Добре дошла. Благодаря. Позволявам си да ти говоря на ти, защото ти си вече много популярно име за България след този фестивал в град Конин в Полша, от който се завърна с награди. Какво е човек, дете на твоята възраст, да получи такава голяма награда? Ами, специално в моя случай това беше първо едно абсолютно неочаквано, една абсолютно неочаквана награда, тъй като този фестивал, първо, че е много престижен и второ, имаше много добри деца, които идват, разбира се, от различни части на света. Не мога да кажа, че аз бях най-добрата от всички, абсолютно всички деца се представиха много добре и имаше също много деца, които пяха в различна област на всички песни, имаше някои пяха по-модерни песни, други пяха по-стари, както и в моя случай. Да. Защото песните, които ще чуем в твое изпълнение, са така доста интересни, те са популярни. Но сега искам да попитам твоя музикален педагог, госпожа Галина Иванова. Защо се спряхте точно на Валерия, госпожо Иванова? Добър ден, първо от мен. Валерия е едно прекрасно дете, с което имам удоволствието, щастието да работя вече малко повече от 4 години. Очаквахме дълго този момент. Всъщност тя поканата си за този фестивал я получи в Берлин на един много друг престижен фестивал, където също беше победителка в своята група. А тук е вече на целия фестивал между 2500 деца, което е... Явно вашият музикален център, който носи името на така най-ярката утринна звезда Зорница. Не случайно е така. Не случайно сте го кръстили, както вие казвате, така. Но явно много таланти успявате да откриете. Как става това? Така е. Още много мънички идват при нас. Да. Мънички, като казвам, още 4 годишни. И така, по наша специална система, която сме си изработили в годините, а ние сме вече почти на 30 години, като център, който функционира, така се случват нещата. Наистина много-много талантливи деца имаме. Вие имате доста фестивали, доста прояви, в които се изявяват млади таланти. Да. Даже ще говорим и за така една интересна ваша инициатива след няколко дни. Но нека да се върнем към Валерия. Как те посрещнаха децата, когато получи тази награда? Този приз се казва. Винаги, когато... отивам някъде в чужбина и не само, когато отсъствам от училище. Моят клас винаги е така толкова добре настроен към мен и просто единственото нещо, което винаги ми казва е, че отивам там, раздавам се и се връщам с най-голямата награда, както става всеки път. Сега и тъй като говорим за музика, за песни, няма да е лошо в началото да чуем едно твое изпълнение. Ти ни донесе две песни. Ние не сме се месили в подбора ти, затова разчитаме, че ще ни развълнуваш и ще покажеш какво можеш. Аз ще те помоля да отидеш там. През това време ще попитам госпожа Иванова, колко са децата в Зорница? Децата в Зорница са около 30 активно работещи и в детска градина има още два пъти по толкова, да речем, които не се занимават толкова активно, а се подготвят за някаква музикална дейност в последствие. Да. Тези 30 деца обаче, с които работим активно, наистина са много добри и не говорим само за победите по конкурси, фестивали. Говорим въобще за една много добра музикална култура, не която само те натрупаха. Това е любов към музиката от тяхна страна. И ние създаваме музика, създаваме детска музика.
Я пеем с голямо удоволствие и не само ние. Българските деца я пеят с голямо удоволствие и това е по-голямо щастие от това. Аз се надявам, че ако нашите зрители така погледнат през прозорица, ще видят един мрачен дъждовен ден над столицата. Но се надявам, че Валерия Войкова ще внесе един светъл лъч в това по-мрачно ежедневие днес. See the girl with the diamonds in the shoes, yeah. She walks around like she's gonna do looks. She's a go-getter, she's everybody's time. She's a queen of the city, but she don't believe that hype. She's got a whole all of this, a holy motivation. But I broke some letters on a big board. Step, I gotta pay, need you, baby. I gotta pay, need you now. Браво, Валерия! Надявам се, че има много ръкопляскания, които няма да можем да чуеме. Нямаме обратна връзка с нашите зрители, но госпожо Иванова, далечната 1991 година е създаден вашият център. Да. Вие сте педагог, автор на музика. Знам, че имате издадени албуми. Да. Кажете ни няколко думи за тази си дейност. Ами, много е зареждащо да се работи с малки деца. Значи, да. Ние си ги вземаме още съвсем мънички, те израстват пред очите ни, създаваме детска музикална продукция и всъщност това е най-хубавото. Освен, че се учат да бъдат добри вокални изпълнители, те се учат и да създават музика. Харесват музиката ни, която правим. Валерия явно е с сериозни заявки за трайно присъствие на българската сцена. Надявам се. Желая голям успех. Това, което чух, направо ме изуми. Въпреки, че малко е болничка. В момента така сигурно ли? Се усети. Значи, представим си, когато всичко е наред, как звучи. Но нашите зрители са получили ясна представа. Вие имате и собствени телевизионни предавания, сте имали. Доколкото разбрах, имате центъри извън столицата. Да. Като филиал един вид. Просто се обучават деца с нашите песни по нашия начин, но те са си отделна структура, така да се каже. Просто се е поразраснал и в страни, така да кажем, в друг град. Добре. Нашия център, но предимно сме си в София. Тук появил се е в друг град и поддържаме огъня и там.